представиха в Русе информационна система за повишаване на ефективността на контролната дейност на инспекцията по труда. Чрез нея се облегчава и административната тежест за работодатели и работници с три нови електронно-административни и четири електронни услуги. Например, ако работодател иска да наеме непълнолетно лице, вече може да го направи по електронен път. Предстои системата да бъде изпробвана. След като информационната система беше резултат, се изискваше, изискват много тествания на тази система с оглед пробване и виждане как върви, отстраняване на някои несъответствия. Всички служители на Изпълнителна агенция Главна инспекция по труда, всички инспектори, включително и асистентите в инспекционната дейност, бяха обучени за работа с информационната система, както и преминаха обучение системните ни администратори. От инспекцията по труда уточнява, че някои услуги изискват само регистрация с код от съответната областна дирекция, а за други е необходим електронен подпис.